Здравейте, прекрасни хора! Надявам се, че ви хващам в страхотно настроение. Аз съм в колата и съм в такова, защото отивам до летището да взема един изключително скъп, любим, прекрасен човек, който обичам толкова много. Именно моята мама, която най-накрая реши да дойде на гости. От 5-6 години убеждаваме, че е време и тя се и на ти. Има през цялото време някакви други по-важни пътувания, но сега вече е време. Има и една много добра причина за това, а именно нашият син става на 13 години, тинейджър, юноша на наш български език. Не мога да повярвам, това за мен все още е някакво дежаву. И да, стана време за парти и празник, всичко е планирано, ще снимам при всички положения и тъй като мама много обича да ходи в центъра, ще снимам някои неща от центъра. Мюнхен е много красив град с много история, много прекрасни сгради, така че се надявам да имаме хубаво време и да мога да покажа кадри от там. И както вече казах, най-голямото събитие е рождения ден на синът ми. Между другото, всеки път, когато казвам синът ми, дъщеря ми, съпруг ми звучи много чуждо и официално. Аз по принцип никога така не ги наричам. Затова мисля, че е време да започнем да си говорим малко с имена, защото действително ми е много чуждо. Нашият син се казва Филип и както вече казах, ще стане на 13. Искам да ви благодаря също изключително много. Ето, червен светофар точно сега ми светна, когато иска да кажа едно много голямо благодаря за всички вас, които се абонирахте за този канал. Още от самото начало, когато имах 50-60 абоната, сега те са над 1000. Не мога да повярвам, че стигнах това число и съм толкова благодарна, защото мотивацията ми е просто огромна да правя още повече видеа, да правя съдържание, което ви вдъхновява, мотивира и ви кара да се замислите за някои неща, може би малко повечко. Благодаря ви действително от сърце, че се абонирате, че се присъединявате към този свят на темите, които мен ме интересуват. И да, повече от 1000 абонати, просто не мога да повярвам. Действително това ме прави много щастлива. И така, мисля, че това ще е за сега. След малко съм на летището, съответно съм супер развълнувана, че ще видя мама. Последния път се видяхме на Коледа, така че не е чак толкова далече, но много се радвам за дните, които предстоят и съответно ще ви взема на местата и нещата, които ще правим заедно. Само няколко часа след като взех мама от летището, имахме вкусна вечеря и аз надувам балони, защото Филип утре има рожден ден. Така, положението е надуване на балони. За съжаление, помпата ми за балони изведнъж издаде екипа, т.е. не функционира, което ще рече, че пак трябва да надувам с моят ценен въздух. Но какво да правиме? Нямам друг избор, така че продължавам. Това го правя вече от 13 години. Винаги денят преди моят син да има рожден ден, надувам балони. От 13 години не, защото той когато е бил по-малък, да кажем от 10 години. И така, около 20-30 минути по-късно, след като бях останала без въздух и устата ми беше изсъхнала тотално, декорацията е готова за утрешния ден и най-обичам да видя изненадата на лицето му, въпреки че той винаги знае, че съм украсила. На другия ден, рано сутринта, изненадата беше голяма и той получи веднага неговите подаръци. Той обожава Лего и веднага започна да разопакова и да прави любимото си занимание да реди Лего. А имаше достатъчно. Декорацията беше също одобрена при всички положения. После направихме вкусен обяд, сьомга с картофи и броколи. И накрая имаш, разбира се, и торта за десерт. Бях направила чизкейк, който се получи действително много вкусен с орео бисквитки. Не стана много дебел, съвсем по Ню Йорк стил, така да се каже, и беше много вкусен. Куки също се беше наместил добре и се излежава по този начин. Просто понякога не мога да повярвам тази котка как се намества съвсем сам.
И така от уютната атмосфера в къщи отиваме в боулинг залата, където са и всички други момчета, които са поканени. Празникът ще е на едно място, където може да се играе боулинг и да се гледа кино. И направих същата торта за момчетата, само че с малко по-детска декорация. Мисля, че те много се забавляваха, имаше силна музика, добро настроение. Партито е на ниво. Сега сме в киното и децата още са на боулинг. Окей, сега съм в колата малко, просто искам да съм самота. Забавата е голяма, партито върви, което е страхотно. 2 часа боулинг и после ще гледаме един от новите филми. Как беше името, трябва да погледна, още не съм сигурна. Като аз съм си взела билет малко по-надалече от момчетата, да не се клоцна, да не седна точно до тях. И така, момченцето ми стана на 13 години. Просто не мога да повярвам това как и кога се случи. Толкова се гордея с него, когато го гледам през компанията на други момчета. Много големи момчета, наистина. И да, винаги съм малко сентиментална на рождените дни на моите деца, защото са смесени чувства. Хем, изключително много се радвам, че вече стават толкова прекрасни големи хора. Хем, осъзнавам, че като че ли някак си се отдалечават от нас. Не знам как да го кажа, много са смесени чувствата. Но сега на първо време много се радвам, че той просто си прекарва добре в момента. Много ми е приятно да го гледам как се забавлява, колко му е хубаво. И да, аз съм определено една щастлива майка. И така, боулинга свърши. Сега сме тук да вземат пуканки, напитки и отиваме към киното. Филмът е съвсем нов и от 12 годишни нагоре. Тъй като трябваше да изчакаме 10 минути преди да започне филма, не се губеше никакво време. Момчетата веднага извадиха телефоните, но това са днешните времена. Настроението е добро, филмът започва, всички дори са леко изморени, така че перфектният момент за филм. Партито приключи, остана още малко торта, всички са супер доволни. Аз съм съответно изморена, натоварена с какво ли не. И мисля, че всичко мина. Къде е камерата? Аз не знам да гледам. Мисля, че всичко мина добре, но нямам търпение да си опъна малко краката на канапето и толкова се радвам, че мама е в къщи, така че настроението е страхотно. И така, на другия ден, без да губим много време, сме на разходка в Мюнхен. Мама много обича да ходи в центъра и тъй като имахме толкова прекрасно време, нямаше как да не отидем. И разбира се, първото място, което посетихме е Мариенплац. И разбира се, няма как да пропуснем църквата Свети Петър, която е директно на площада и е символа на Мюнхен. Както се досещате, това е едно много туристическо място и тук винаги е пълно с хора от цял свят. Аз работих само на 2-3 минути от тук и знам, че само след 1 час тук няма да има място да се разминем. Сега е около 10:20, сравнително рано, но към 11:30 вече просто тук няма начин да се премине. В 12 часа се отваря и камбанката горе, където е часовника. Не знам дали ще го покажа. Всъщност не се вижда, което съответно е едно много голямо зрелище за всички. Сега се запътваме към Викториан Маркт. Това е един пазар, който не е въобще далече от Мариенплац и е създаден преди много години. Трябваше да погледна в интернет, 1807, и то е много известно място за закупуване на храни, прясни плодове и зеленчуци, много цветя, както и всякакви местни колбаси, сирена, традиционни баварски деликатеси, както и всякакви сувенири за туристи, тъй като това място е едно от любимото на всички туристи. Разбира се, има и Бiergarten, това са местата, където се сяда и се пие бира на корем. Супер баварско мероприятие.
Много е интересно и живо, още повече в следобедната почивка към обяд се пълни действително също с много хора, които ходят и ядат там. Аз много често ходих с моите колежки и нашето любимо място беше едно място, където има много супи, супено ресторанче, така да се каже, и едно място с печени картофи на фурна с различни пълнежи. Така че това е едно много живо, приятно място. Има и много местни, които си пазаруват всекидневно прясна храна оттам. Няма смисъл да споменавам, че мама няма никакво желание да се покаже пред камерата, но нашата разходка продължава. Пак трябва да минем през Мариен плац, защото сме се запътили към един много красив парк, градина, където ще направим нашият обяд на чист въздух навън. За да си съкратим малко пътя, ще минем директно през вътрешния двор на Свети Петър, църквата Свети Петър. Тя, между другото, е построена още през 12 век. Църквата е пострадала силно през Втората световна война и по-късно е била възстановена. Това наистина е една от най-важните и обичани църкви в града. Много хора я посещават заради гледката и историята. А това е и вътрешното дворче, т.е. двор, доста величествено на църквата. Виждате какви невероятни елементи, на където и да се обърна, виждам невероятна архитектура. Тъй като майка ми е действително голяма любителка на цветя, растения, нямаше как да ни покаже този оригинален магазин. Там винаги има уникални вази, както за цветя, така и за съдене в тях, т.е. не са само вази, но и саксии. Този път бяха във формата на ягодка, супер впечатляващи. Отсреща се вижда един от най-известните хотели в Мюнхен, Байерише Хоф, 5-звезден хотел. Тук наблюдаваме още от прекрасната величествена архитектура на градът. Градина, нали? Музика на улични музиканти и прекрасни стари дървета, страхотна градина, води се нещо като вътрешен двор. Забележителните сгради са навсякъде наистина. И така нашата разходка продължава. Тук се намираме в Английската градина, един изключително голям и красив парк, едно райско кътче в центъра на града. Много е посещаван и е много красиво. И ето, че от парка се озовавам на мястото, където се разхождам всекидневно. Всеки ден минавам покрай тази коприва и предложих на мама да си набере малко, докато все още може да се яде, за да си правим ориз на фурна с коприва. Аз съм се въоръжила с ръкавици, ножици, мама разбира се не, тя беше с голи ръце и така набрахме достатъчно копривка за това прекрасно вкусно ястие. Беше много вкусно и полезно, разбира се, постно. На другия ден имаше и постни пълнени чушки, много ги обичам, действително любимо ястие, така че беше българска кухня, имаше и постни сърмички, които дори не успях да снимам, защото изчезнаха. Ето пак Куки, не мога да не го покажа това котарадче, просто ухото му се беше обърнал и тези малки косми вътре, стори ми се много добър мотив.
Нов ден, ново приключение. Тук сме се запътили към конната база Дъщеряни, която между другото се казва Алекс. Язди вече от 4 години и днес има изпит. Ще получи свидетелство. Другата година ще е последната. Тя в другата година ще получи конче, за което ще се грижи и ще язди, но днешният изпит ще покаже до каква степен е научила всичко през последните 3 години. Това е едно много приятно място. Това ранчо, нека да го нареча така, ферма, е изключително приятно място с много любов към детайла. Има животни, допълнително към кончетата, магаретата и понитата. Навсякъде цветя, зайчета, костенурки. Действително много обичам да ходя там. Обикновено моят съпруг води Алекс там, но днес, понеже мама беше на гости, разбира се и тя искаше да види къде ходиме всяка събота, така че я взех с мен и ние си направихме една малка разходка, докато изпитът течеше. И така, това е едно много любимо място наистина. Правят се често там рождени дни, като изцяло настроението, енергията е много преповдигната и приятна, защото просто конете сами по себе си излъчват също едно страхотно спокойствие, нека да го нарека. Много обичам да ходя там. Колко са красиви! Красиви животни. Вау, какви очи. Цялата група на Алекс се събра и изпитът може да започне. Вълнението се чувства във въздуха, но за да не пречим и да не разсейваме, тръгваме на разходка. Там има много поля, по които може да се разхождаме и, както вече казах, е доста приятна природа като изцяло, още повече когато и слънцето грее. Колко красиво направено тук. Като този е малко злобен. Ще ме хапеш ли днес? А кърлежи имаш ли? Не е на кеф, не е на кеф. Малко ме е страх от него, той ме е хапал. Страх ме от тебе, ей, Свадур. Не, буквално ме е страх. Добре, оставам те на мира. Костенурчици! Как се казва това? Рапица. Ето рапица. Всъщност много малки цветенца. Обаче като се видят отдалече са толкова жълти. Много красиво. Виж колко са пораснали. О, вау! Тези облаци са просто невероятни. Толкова са софни. Да, рапица. Сега натам ще се разходим. Една крачка вървим. Колко сме за дружка. След разходката с мама видяхме отдалеч как Алекс получи нейното свидетелство след изкараният изпит. Ето ги зайчетата. Ето даже се сложи тук една табелка за зайчета. Страхотни са. О, не, просто както са опанали. В следобеда са леко ръсти. Мисля, че това им следобедния са нещо такова. О, не, виж го този! О, не! Ох, това е някакъв интересен модел. Порода, здравей! О, не! Къде са ушите? Гледаме ли са? Оле, ето да, покажи ги. Айде, назад са, виж, те са назад. Толкова е бял, че не се вижда. Ето там още не. Благодаря ви, че останахте до края на този влог. Надявам се, че ви е било интересно. До много скоро. Чао, чао!